Исак Нютон прекарва повече време в алхимия, отколкото във физика. Това не е предположение. Това е факт. И ако отвориш тетрадките му, ще разбереш защо той не е искал да ги видиш. Кеймбридж, далеч от аудитории и студенти, Нютон има стая. Тя не прилича на лаборатория. Няма уреди. Няма формули по стените. Има пещ. Метали. Прахове. И символи, които не са от науката. Нютон не търси злато. Той търси процес. В записките си Нютон почти никога не пише ясно. Той използва псевдоними. Митологични имена. Алхимичен език. Едно и също вещество. Има 3 различни имена. Не защото е объркан, а защото иска само един човек да го разбере. Когато Нютон остарява, той започва да изчезва собственото си минало. Ръкописи се губят. Бележки изгарят. Цели тетрадки не достигат до наследниците му. Това не е случайно. Това е избор. В един от малкото ясни текстове Нютон пише, че някои знания не трябва да бъдат изнасени преждевременно. Не, грешни. Не, невъзможни. Преждевременни. Нютон не е търсил злато. Това е мит. В текстовете му няма възторг от богатство. Няма желание за власт. Няма обещание за безсмъртие. Той търси промяна на материята. Не отвън, а отвътре. Процес, при който едно и също вещество се държи по различен начин, без да бъде докосвано. Все едно материята има скрито състояние, което може да бъде събудено. Нютон вярва в нещо, което днес звучи странно, че знанието не е неутрално. Че то влияе на човека, който го използва. Че някои процеси изискват не интелект, а характер. Затова не пише ясно. Затова не публикува. Затова оставя врати без дръжки. След смъртта на Нютон, наследниците му преглеждат ръкописите и се смущават. Това не е образът, който светът трябва да запомни. Така се ражда официалният Нютон. Алхимията се прибира. Кодовете се отхвърлят. Тетрадките се заключват. Някои, за векове. Нютон не е единственият. Фарадей вижда нещо. И спира. Тесла отива по-далеч. И плаща цената. Има модел. Не на заговор, а на избор. Какво да кажеш? И какво да оставиш недоизказано? Нютон не е искал да бъде запомнен като алхимик. Той е искал знанието му да дойде когато светът е готов. Въпросът е дали вече е. Ако това видео ти е харесало, абонирайте се за канала Истории от физиката. Очаква ни вълнуващо пътешествие.